Привет на зрителите на Нова телевизия от Великобритания. Благодаря на репортера Павлина Трифонова за поканата. След 2 дни предстои избор на български патриарх. Щастлив съм, че лично познавам и тримата кандидати, но не мога да скрия, че съм пристрастен. Познавам митрополит Даниил от около 29 години. В началото на 90-те години на 20 век, точно след комунизма, се бяхме събрали около отец Димитър Вукадинов, Бог го прости, от храм Свети Георги в столичния квартал Дървеница и архимандрит Флавиан, тогава в Дървенишкия манастир Свети Илия в квартал Младост. Голяма група младежи, които посещавахме църквите, търсихме Бога, учихме се на вярата, учихме се да помагаме в храма, като четем, пеем или пригласиме. Всички с малки изключения учихме светски специалности, без дори да подозираме, че Бог е приготвил за нас една друга, по-възвишена мисия – да служим Нему. Аз учих тогава в УНСС, а Атанас, това е светското име на митрополит Даниил, английска филология. Гошето, който по-късно стана отец Георги Спасов, ни учеше на византийска невмена нотация в Дървенишката църква Свети Георги. А как намерихме тази църква е интересно. Живеехме в студентски град и една зима спря водата. Оговорих се с Динко, сега неврокопски митрополит Серафим, да отидем в центъра до банята да си налеем вода. В автобус 280 някой ни каза: какво ще се возите чак до центъра и тук в Дървеница след църквата до реката има извор? Че има ли църква толкова близо до студентски град? А ние се разкарваме всеки път по централните църкви. Така се запознахме с един велик свещеник, отец Димитър, който според мен е рано или късно Българска православна църква ще го признае за светец. Около него излезнаха толкова много монаси, монахини, свещеници, епископи, митрополити. Та така, сега си представете 1997 година, още нямахме мобилни телефони, интернети. Прибирам се след лятната ваканция в София и научавам, че Динко и Атанас отишли послушници в Хаджидимовския манастир Свети Георги. На мен първоначално ми прозвуча странно, защото те пред мене не бяха споменавали нищо за намеренията си. Учеха се добре в светските си специалности. Един уикенд се оговорихме с приятели и отидохме в Хаджидимовския манастир. Ако се сещате, по това време беше разкола и разколниците бяха завзели свещоливницата. Дядо Натаниил беше направил в манастира една свещоливница. Там, като отидох, видях моите приятели, млади послушници, как усърдно се трудеха не само свещоливницата, в градината, правеше се ремонт на манастира, т.е. даже се правеше едно ново крило. Видях истински монашески труд. Дядо Натаниил замлаши първо Атанас с името Даниил през 1999 година, а 5 години по-късно в иеромонашески чин. 2008 го направи викариен епископ. На Роженския манастир нямаше свещеник и дядо Натаниил беше пратил дядо Даниил да служи там. През 2009 година аз и отец Йосиф от Монтана решихме да го посетим. Влизаме в манастира, той почти празен беше. Имаше някакъв помощник и го питаме: къде е дядото? И той каза: там надолу по склона зад манастира
реже храсти. И отиваме там. Той вика: добре сте ми дошли. Я, отец Траяне, слага едни работни дрехи, идвай тук да помагаш. Отец Йосифе, иди там, приготвяй вечерята. И за добре дошли, така почнахме да му помагаме. След смъртта на дядо Домитян, който ме е ръкоположил, на 4 февруари 2018 година, дядо Даниил беше избран за видински митрополит. На мене като човек от Северозапада и бивш свещеник на Видинска епархия ми стана жал за него, че пое най-бедната в духовно и финансово отношение епархия. Но знам, че дядото е честен и трудолюбив, а тъкмо от такъв архиерей имаше нужда тази епархия. На моята 50 годишна преди 5 години се върнах след рождественските пости в България да отпразнувам юбилеи си. Тогава поканих дядо Даниил и още няколко събратя свещеници. Направихме в моята първа енория в Брусарци света литургия за Стефанов ден. И след това моите родители бяха организирали един клуб с жива музика, с ядене, в който, като влезнах в клуба, аз веднага казвам на сервитьорите: ето това тук е владиката, първо на него слагате. Те съответно отиват, носят някакви вкусни ястия от месо, а дядото каза: ами аз ще си взема само от салатката. При което сервитьора идва при мен и каза: отче, ти що не ми казваш, че дядото не еде месо, ние сме приготвили само ястия от месо, какво да правим сега? Но много скромен, изключително скромен, владиката изобщо не се притесни от това, че трябваше да яде само картофи и салата, и така посрещнахме празника, моя юбилей. А вечерта моя син беше седнал, той първо преди това беше седнал до владиката, и вечерта ми каза: тате, знаеш ли, дядото ми предложи да му стана шофьор. Така аз му казвам: бе, хубаво, ама нека да завърши си първо, пък после. То пък за голям късмет, след 2-3 месеца влезнахме в пандемията и моя син отиде и му стана шофьор, и така си остана във Видин. Така че имам информация на ухо от кухнята на Видинска митрополия чрез сина ми и снаха ми. Няма да ми стигне речника да опиша митрополит Даниил, затова накратко. Истински монах. Знаете, че при пострижение монасите дават едни монашески обети. Девство. Никога за него не се чу нищо против този обет. Послушание. Винаги е слушал църковните власти. Нестяжание. Да сте чули да притежава разни неща, аз не съм. Даже моя син като шофьор му каза: ей, тате, като отидаме пред Светия Синод, когато имат заседания, значи колата на дядо Даниил е най-старата и най-неугледната от всички останали митрополити. Сега са сменили с малко по-нова, но пак е стара кола. Следващото нещо, освен истински монах, той е работохолик. За него мръсна или долна работа няма. Изключително внимателен към всички. Голям такт. Много добре богословски подготвен. Той е известен в епархията с дългите си проповеди. Нещо много важно за нас, свещениците. Телефона му е винаги отворен, освен ако не е на служба. Да се допиташ до него, да му изпратиш съобщение, когато нещо
искаш да разбереш. До няколко часа получаваш отговор. Това накратко мога да кажа за дядо Даниил. В заключение искам да кажа, че патриарх се избира от Патриаршески избирателен църковен събор, който се състои от около 104 избиратели. В Евангелие от Матея, 18 глава, 20 стих, Исус Христос казва: дето са двама или трима събрани в мое име, там съм аз посред тях. Така че, който си избере на този събор, той е нашия духовен водач и всички трябва да го приветстваме и следваме, независимо какви са не били личните предпочитания. Бог да пази България!